Значи аз това въпросното интервю го гледах след това на компютъра, всъщност по телевизията не съм го гледала. И отначало се нервирах много, после ми стана смешно, честно да ви кажа, защото половина... първо кой дава интервюто? Аз като видях, въобще не съм очаквала, че ще се каже нещо друго, но просто обясненията му надминаха всякакви граници на моето въображение. А вие познавате ли го? Да, това момче същото. Аз съм филолог по образование, както вече споменах, и съм работила като учителка. Значи него съм го учила в началния курс и доколкото си спомням, няколко пъти повтаряше един и същи клас. И с него имаме разпри от години. Децата ми още бяха малки, когато той имаше питбули, които се разхождаха по улиците свободно и те се страхуваха да излезнат на улицата. Тогава многократно писах жалби до второ районно да го предупредят или тези кучета да си ги вързва или просто да ги махне. И всъщност оттам тръгнаха нашите разпри. След това смешно ми е да разправям, това са махленски работи, но това са фактите. След това имах тигров боксър, който беше излезнал най-вероятно и го намерих на сутринта пред гаражната ми врата, хвърлен с разбита глава. Това беше зимно време, беше валяло сняг и просто се виждаше как е влачен и откъде е влачен. След това да обяснявам пътилата си по-натам, няколко котки ми изчезнаха безследно, което пак имам основание да си мисля, че е негово дело. Преди да сложа огромните порти и огради, които на всички ги видяха, до голяма степен се дължат също на него, защото многократно влизаха и ме ограбваха. Ограбваха ми животни, които имахме, и покъшнина, така че бях принудена просто. Даже много съжалявам, не ми стигнаха средства да си сложа и камери, за да могат да снимат безчинствата на тъй наречените обискиращи. Защото тогава щеш да има много повече достоверност от това, което те, шефа на второ време, всъщност обясняваш. Защото е много, много, много далеч от истината. А по отношение на тайниците, всъщност за контрабанда? Тайниците, колата ми е тук навънка, може да я снимате. Аз при самия обис, както вече многократно обяснявах, 2 часа ме бяха държали навънка с белезници. Колата ми също беше навънка и ми направи впечатление, че много се взират в нея и ми стана чудно. Помислих си, че някакви болтове са ми отвити да се убие или не знам. Много се взираха в колата ми и се чудех какво толкова я гледат. След това, когато ме вкараха в колата полицаите, за да ми задават някакви въпроси, аз вече нямах видимост върху колата, но тогава пък мъжа ми казва, че най-щателно моите кола се проверявали и само дето не са стигнали до разглобяване. Което ме навежда на мисълта, кой е пратил долния донос. Защото за мен това не са данни, както пише в обясненията, които ме караха да пиша, че са ме арестували, защото имали данни. За мен това е долен донос. Е, данни би могло да означава, че полицията работи по сигнал. Да, но аз ви казвам сигнал откъде идва и доколко се потвърди и какъв е. Добре, стана ясно, че по всяка вероятност май са повдигнали обвинение срещу вас за тези въпросни 5 кутии цигари без бандерол срещу дъщеря ви, да? Ами, може би това ще е най-абсурдното дело на държавата. За много неща ни се смее цял свят, това ще бъде едно от тях. Не знам, тук повечето клиенти, като им казах за какво повдигат обвинение срещу дъщеря ми, се смеят и казват, не, колкото и да живеем в абсурдна държава, това не е възможно. Все пак след тази случка очаквахте поне някой да подаде оставка. Това обаче към настоящия момент не се случва. Значи, когато гостувах в сутрешния блок на BTV и господин Борисов се обади, беше много възмутен от действията на полицията, защото наистина така не се провежда акция срещу едно обикновено семейство, което не е въоръжено до зъби, няма въоръжена охрана. И ако са ме разследвали, трябва да знаят, че не съм толкова опасна, за да ми пращат качулки. Тогава той беше възмутен, обещал оставки, наказания и така нататък, което всички знаете, в последствие не последва. И това си го обяснявам с общо взето
нелогичната, непоследователната политика въобще във всяко едно отношение. Както за в икономически план, така и в политически, но мен най-вече икономическия план ме засяга, защото също обяснявах, че миналата година решиха всеки, който продава цигари, да мине по ДДС. Това трябваше, тази самата процедура трябваше дълго време, в смисъл чакането на излизане на лиценз. След което се отмени това решение. Нали, това е мое пряко впечатление, което лично ме засяга. Има много такива постановления, които траят няколко време, след това се променят, отменят и така нататък. И този отговор на господин Борисов след обещанията на мен ми беше напълно обясним. Даже да ви кажа сутринта, когато той каза, че има оставки и наказание, чак не ми се повярва, но все пак останах доволна, зарадвах се. Колкото и човек да не вярва за гробен живот, като чуе такива думи от най-високо ниво, си мисли, че човек, ако има поне малко себеуважение и държи на имиджа си, ще си държи и на думата. Но въпреки това, това не се случи. Да, не се случи. Не се случи, въпреки че не съм единствения случай. Постоянно хора ми се обаждат, пишат ми на електронната поща. Дори днеска намерих в пощата на къщата си на вратата писмо от някакъв господин от Костинброд, който иска да се видиме, да разкаже за пътилата си и евентуално да го свържа с някакви журналисти, които да оповестят и неговия случай. Наред с всички останали, които досега знаеме. А вторият на мисли на пресконференцията обявихте създаването на едно гражданско движение, което да помага точно на такива хора. Значи за гражданско движение аз нищо не мога да кажа. Моята идея е, че наистина хората трябва да се съберат, да се даде гласност на всички поругани права на човека, независимо дали от полицейско насилие или от административни такива, как да го кажа, административни не толкова нарушения, колкото гавра си прави много пъти администрацията с обикновените хора. Препраща ги от една в друга институция, прехвърлят си нещата, което до голяма степен нарушава правата на гражданите. Но мисълта ми беше, че най-малкото поне тези, които физически, психически са пострадали от полицейско насилие, трябва да се обединиме. Какво ще правим вече по-нататък, аз нямам идея. Може би има хора по-компетентни от мене, които се занимават с тези неща. И мога само да съдействам, да намеря още хора, защото наистина казвам, че пощата ми прелива от такива случаи. Добре, а вече от дистанцията на времето минаха няколко дни. Страхувате ли се все още? Шока още не съм го преживяла, ако трябва да бъда искрена. Не съм го преживяла и анализирам нещата и още не мога да осъзная, че това ми се е случило и в колко абсурдна държава живееме. Просто не мога да го осъзная, че това е реалност. Защото не мога да си представя, че това може да се случи в една нормална държава извън границите на България. Народа да не се дигне масово. Вие знаете, в Гърция бяха заляли с киселина една българка, която е гастарбайтер там. Бяха страхотни стачки на всякакви хора. Аз се чуда какво племе сме ние. Трябва ли всеки да пострада, за да осъзнае, че днеска, ако съм била аз, вчера е бил Иван, ония ден е бил Драган, други ден може да си ти. Това не мога да го осъзная, не мога да се примиря, че има хора, които въобще не се интересуват от политика, въобще не се интересуват от това какво се случва в държавата. Точно поради тая причина исках да има повече гласност и повече хора да посмеят, да застанат с името си, с лицето си и да разкажат какво им се е случило. И имам чувството, че откакто се даде медиен, откакто се даде отзвук за нашите пътила, от тогава като че ли хората повече се престрашават да го... Другото нещо, което страшно много ме беси в този репортаж, беше репликата му тая къща от кого я дигнаха. Значи уточнявам, първият етаж е строен 60 и някоя година, когато мъжът ми е бил 5-6 годишен, сега е на 57 години, това е на майка му и баща му къщата. 85-та година, когато дъщеря ми Ралица беше на една годинка, махнахме покрива на първи етаж. Едно лято живяхме на палатка в двора, за да си построим другия етаж и таванското отгоре. Всъщност, третия етаж е тавански, той е нисък. И този мърлю, дето е бил още сигурно в корема на майка си, ако още е бил роден, нямам идея още кой набор е. Не, може би е бил на 2-3 години. Да ми говори, че тая къща е дигната сега, е просто не на хаоство, не знам как да го нарека. Нямам думи.
Отделно мъжът ми е работил години наред в Гърция, по полето, по строителството, какво ли не, точно в трудните години, когато беше въпрос на оцеляване. Отделно преди няколко години той имаше фирма за производство на мазилки, на шпакловки, на лепила и тогава си сканирахме къщата. И той да седне да ми разправя тая къща от какво я направиха, просто се вбесих се. А това същото момче, като знам, че откакто е станал голям човек, не знам дали още има някакъв трудов стаж, да обясни той с какво се занимава, откъде има кола, с какво се издържа, защото в селото за никой не е тайна с какво се занимава. За никой не е тайна, заедно с комшията ми до нас. След като ни арестуваха и ни отведоха във второ районно, малката ми дъщеря остана вкъщи. Знаете ли какво ми разказа? Че тя е видяла как нашия съсед от дясната страна си е събрал компанията, този същия Огнян, и той и двама другари от второ районно, които съвсем случайно са минавали оттам и са си пиели ракийка и са си мезвали вънка на студа, където валеше сняг. Изводите ги оставям за вас. Последен въпрос. Приятеля на дъщеря ви? Приятеля на дъщеря ми нещо ми обясняват за две и не знам си коя година. Значи дъщеря ми е гадже с това момче от лятото. А от един месец от преди нова година живее с него в нас. Значи първо аз за това момче не знам почти нищо, но за този месец и нещо, в който контактуваме всеки ден, не бих казала, че е такова момче. За мен е сериозно момче, което едва ли би се занимава с някакви незаконни неща. Баща му има транспортна фирма и доколкото знам, той работи при него. Но не сме толкова близки, за да седна да го разпитвам какво работи, с какво се занимава и така нататък. Но да ми говорят за две и не знам си коя година, при положение, че тя го познава или е сагаджета от лятото и от един месец живее в нас, просто е несериозно.